Търсете. За всички вас, които търсите своя партньор, все още не сте го срещнали, копнеете, желаете да го видите и да го срещнете, съм решила да ви направя днес една подредба, кога може да срещнете евентуално вашия партньор, къде и как ще се развият вашите отношения. Да започваме. Първият въпрос, който зададох, е на какъв човек бихте попаднали през следващите 3 месеца. Изтеглих тези карти и сега ще ви кажа какво казват те. Мили мои, имате вероятна възможност да срещнете мъж, който е много стабилен, сериозен, мъж, който предпочита да си обмисли добре действията, преди да предприеме каквито и да било действия. Мъж, който е натрупал мъдрост, мъж, който може би дори е бил в предишна връзка, семейна дори. Мъж, който обича материалната сигурност и стабилност и това му е приоритет. Старае се да бъде винаги финансово обезпечен, да работи за това. И мъж, който наистина има натрупана мъдрост, има натрупан опит. Няма да е някакво вчерашно хлапе, както се казва. Това е човек с опит. Човек, който е преживял много и сега следващите му стъпки биха били добре обмислени и той няма да смее да прави импулсивни действия и решения. Другото, което мога да кажа за този човек, който евентуално ви бихте могли да срещнете, е, че може да го срещнете например в някаква, ако сте се записали на курс или в нещо учите в момента, може да го срещнете точно там, където учите и се развивате. Другия вариант е този човек да е на физическо разстояние от вас и вие да го срещнете на път. Някъде в чужбина, някъде далечен път, наистина да го срещнете този човек на път. Но така или иначе, кармично ви се дава с този човек да се срещнете и да имате някакви по-сериозни отношения и вие за него ще бъдете една много умна, интелигентна жена, която ще превземе сърцето му, мислите му и той няма да може да спре да мисли за вас. Няма да може да спре да мисли за вас, но така или иначе бавно ще се развие тази среща, бавно ще се развият евентуално тези отношения, защото енергията е много пасивна, човека не бърза за никъде, човека ще предприеме сериозни действия само единствено, ако е на 100% сигурен, че иска това и че това е стабилно за него, така че като цяло имате шанс да срещнете наистина човек, но нещата ще се развиват бавно и процесът ще бъде дълготраен. Следващият въпрос, който зададох, е този човек какъв е? Свободен ли е? Семейен ли е? С тези карти целя да научим малко повече за него. И какво ни казват те? Мили мои, този човек е бил дълго време във връзка, в която той се е чувствал неудовлетворен, търпял е много жертви, търпял е много неща против волята си. В момента е разделен с тази негова партньорка, не са заедно, но болката от тези болезнени отношения все още стои в него и той не се е излекувал. И реши ли този човек да предприеме действия, той много добре първо ще си обмисли ситуацията, защото вече си е парил един път и евентуално за следваща връзка ще си помисли много добре дали наистина иска да встъпи във връзка и дали е сигурен за тази връзка. Също така има възможност, наистина, както казахме в предната енергия, че този човек може да е на разстояние от вас, да е надалеч, на път и също това да е някаква пречка. Но така или иначе това е един човек, който много се е жертвал, един човек, който е преживял тежки отношения и човек, който в момента лекува раните си и би предприел решение само и единствено, ако е на 100% сигурен в чувствата си, в емоциите си и съответно в партньора, който е срещнал.
Мили мои, изтеглих ви съвет как да се държите с този човек, ако евентуално го срещнете. И картите ви предупреждават, че вие трябва да сте наясно, че срещате човек, който е бил силно наранен, човек, който е бил силно разочарован, човек, който е преживял тежка раздяла, тежка загуба. И вие с него трябва да бъдете много внимателни в отношенията си, защото той трудно ще се довери и трудно ще разкрие чувствата си отново, след като е преживял толкова тежки моменти в живота си. Трябва да сте много внимателни, много деликатни, да не сте импулсивни, да не сте остри, да не дигате скандали, защото този човек съвсем малко му трябва и буквално ще избяга, защото, както да не се повтарям, преживял е тежка раздяла, тежка загуба и той в момента ще бъде много предпазлив за евентуално нови връзки. И това ви съветват картите. Трябва да сте наясно, че няма да бъде лесно да разчупите стената, която той е изградил около себе си, да разтопите леда в сърцето му и болката, която той е преживял. С въпросът, който зададах е какви перспективи има това запознанство. Дали наистина имате перспективи с този човек? Мили мои, картите за пореден път потвърждават, че вие ще срещнете човек, който е силно наранен, човек, който е много обиден, човек, който още не е преживял и болката, и загубата, и мъката, човек, който е загубил семейство или се е развел. И много трудно ще бъде с този човек да съумеете да градите нови отношения. Ще му трябва на него много време да излекува болката си, да излекува разочарованието си. Ще му трябва доста дълъг период на възстановяване. Така че перспектива за сериозна връзка на този етап няма. Именно за това, защото този човек трябва да излекува болката, да преживее разочарованието, да се престраши на нова връзка, да повярва, че новата връзка няма да е като старата и няма да бъде толкова наранен. Така че, мили, на този етап, дори да срещнете човека, който видяхме в предните карти, на него ще му трябва доста време, за да се реши на някакви сериозни взаимоотношения. За всички вас, които гледахте това видео и се препознахте в тази ситуация, изтеглих съвет. Съвет от картите за всички, които си търсите партньор и ако сте попаднали на такъв, който е наранен от предишна връзка, какво да правите. Мили мои, на първо място картите ви съветват да се успокоите, да не бързате. Напрежението, което изпитвате в себе си и тази конкуренция, един вид, трябва да го снижите до минимум. Не бива да с такъв човек като този, който е бил в тежка предишна връзка, трябва да сте много деликатни, да сте много тактични. И картите ви съветват, че този процес ще бъде доста бавен и доста труден, така че хубаво е вие да поставите също вашите здравословни граници, също вашите изисквания, защото във връзката има все пак двама и вие също си имате своите виждания за нещата. Да проявите здравословен егоизъм и да помислите повече за себе си в тази ситуация, защото този човек все още не е готов да отвори сърцето си за вас и да наистина да правите неща, които обичате. Жертвите, които са необходими, за да може този човек да повярва отново във връзката, може и да не си струват, мили мои, защото това е наистина период, в който той сам трябва да преживее тези неща, а не вие да се жертвате, за да му помагате. Хората сами трябва да излизат от тежките си ситуации, да се възстановяват сами от лошите си връзки, за да могат да влезат чисти и здравословни в нова връзка. И това ви съветват и картите. Да проявите здравословен егоизъм, да помислите за себе си, да правите нещата, които обичате и рано или късно ще срещнете наистина достойния за вас партньор. Така че, мили мои, всички, които търсите, пожелавам ви успех. Който търси, намира. Имайте вяра, имайте мечтайте и ще видите как ще дойде момента, в който ви да срещнете човека, който е писан за вас. Пожелавам ви успех. Благодаря ви.